Уважаеми зрители, по време на гостуването господин Шопов, забравих да пусна едно видео, което представлява своего рода заплаха. Заплаха, която ние ще разконспирираме какво седи зад нея. Фраза, зад която ще ви покажем какво седи, а именно част втора на истинската история на ВМРО. Янсен Ван дер Щрудел, добре дошъл в студиото. Радвам се да те видя. Предизвикваме фурор в интернет. Трябва. Получавам много запитвания за теб. Заплаха има ли? Този човек, заплаха не съм чувал. Иначе още има накъде нагоре. Нали? Преди това обаче, ракетоносителя на днешната ни тема, господин Михов от ВМРО, който излезе и от трибуната на Народното събрание какво казва. Дайте, ще ви помоля само за стоп кадър, тъй като тук казвам, че нашият оператор в случая проследява движението на Павел Шопов, докато Милен Михов е на трибунката. Искам да му видим така да го видим. А, ето това е човека, който прави следното изказване. Да го чуем. Господин председател, моля ви да въдворите ред. Седнете на място. Защото ако се върнем към нашите традиции, ние можем да въведем ред. Сега, на пръв поглед една фраза, която на човек, който не разбира от история и по-конкретно историята на ВМРО, няма да му говори нищо. Какво седи обаче за реда, който господин Михов има предвид и който ВМРО, когато са имали своите най-силни години, да ги кажа. Най-силни години. Са въвеждали, Янсен? Значи, първо имаме един опитен... Да припомним, може би, да припомним какво казахме в първата част от твоето разследване за истинската история на ВМРО. Това е една антибългарска терористична организация, международна терористична организация, която има... Това ти ли го казваш? Не, това го казва Комисията по наркотиците към Обществото на народите и Лигата на народите, която разследвала наркотрафика първо от Тодор Александров, той бил голямата работа, после Ванче Михайлов. По името на Ванче Михайлов не е имало нито един голям сблъсък между българи и не българи, не е имало никакъв опит за въстание, но е бил жесток трафик на хероин към Америка, Европа. И България е наричана Балканската Колумбия. Това е било само гешефти, само делавери, нищо общо с българите, ракет, убийства, нещо страшно било там. Доколкото знаем, отвличания също. Отвличания. Елен Стоун е американска мисионерка, която е отвлечена от бандитите Христоп Чернопеев и Ани Сандански. Не знам колко трябва да е болен един човек да кръсти цял град на името на един международен терорист. Те взимат 104 кг злато. Американците в посолството в Цариград го плаща. Няма мърдане. Плаща. Няма мърдане. И спътницата на Елен Стоун е българката Катерина Ушева по мъж Цилка, която е била бремена в петия месец. Те ги разкарат 5 месеца. Тя ражда в снега, в студовете. Имало дори план да се убие бебето, защото много плачело. Това са изверги, които трябва да бъдат залечени от нашата история, а ние се... Те се гордеят с нея. Това е безумие, това е нормална работа. Почваме с кадрите, които Ян се не подготвил. Кадър по кадър ще коментира. Видео номер 4 и кадър номер 1. Истинската история на ВМРО, част 2. Това е като Супермен си хвърля ежедневния костюм. Отдолу се вижда терориста и наркотрафикант Тодор Александров. Това е Мунчо от ВМРО, не знам истинското име, който няма никаква култура, никакво възпитание. И той беше подивял от изказването на Павел Шопов, който е доказан парламентарист, който има жестока ерудиция, дар слово, има новаторско изкуство. Изказването му беше за Златния фонд на Народното събрание. Те трябва да учат моите парламентаристи как се говори от Павел Шопов. Но той вече, този може да реагира само първосигнално. Този измислен парламентарист, Мунчо Еди, който не му знам своето име. И той дълго не може да покаже, освен простотията си. Има легенда, че е хванат в гората и е бил възпитан от дивите животинки. Да, една сфрака го учила да говори с това кряска и говори с гагаузки акцент, защото сфраката била долетяла от Турно Магорели. Да. Следващия кадър. Връщайте, въртете, колеги. Да. Мунчо, избех му фамилията, има мания за величие и страда от синдрома Данинг-Кюргер. Това са хора с много малък и полиран мозък, които наценяват собствените си възможности
и живеят някаква техна си реалност, всички други са шматки, аз съм най-великият, Даниил Крюгер. И той е до цар Борис III. А той не знае този юнак, че именно цар Борис III забрани неговата партия ВМРО и унищожи, защото 30-те години в условията по улицата на София е било нещо страшно. Той е стрелба, той е гърмене. Те създават две македонски банки, чрез които да парат парите си ВМРО. И единственият начин да се спаси България тогава е да се направи преврат. И цар Борис III чрез офицерите... Ако този преврат не е бил направен, тези дейности на предшественика на този, който говори за ред Милен Михов, да. до какво са щели да докарат България? Те го показват много, бе. Те го докарат първо до международна изолация, с безумни убийства, с наркотрафик из цялата Европа и Северна Америка, и стрелби по улиците, и поръчкови убийства, пране на пари, всичко, което може да се види, да кажем, в една Колумбия през 60-70 години. Давайте натам. Това е, вляво е Елен Стоун, американска мисионерка, а в дясно са двамата терористи на ВМРО, Христо Чернопеев и Яне Сандански. Яне Сандански, между другото, и робовладелец. Той кара хората около Мелник да му работят без пари. Е така, ленински трудодни. Той прави трафик на каквото може и е заедно с монотурците, извършва превратите през 1908 година, създава турска партия, османска, тогава още има Турция, османска партия, която кара двама депутати в турския межлис, османския межлис. На ВМРО хората създават. Той влиза на бял кон в Царига с неговата банда, това като е мечтата на всеки български цар. Той е в делавера с монотурците, които колят наред. Кой са и българи, и арменци, и арамийци, и те колят наред. И той е с тях първо другарче. Той прави преврата заедно с монотурците. Между които има двама българи. Добре, да. Ама Съединените щати са известни като държава, която не забравя. Знаят ли с днешна дата представителите на Съединените щати, че този, с който сега правят бизнес и купува изтребители, всъщност е шефа на партията, която им е отвличала тяхна гражданка и искала знаят, от злато. Но използват всеки минус на своите партньори за определено време. Още не му дошло времето. Цъка си часовника и ще дойде рано или късно, както казва Франклин Делано Рузвелт в края на 30-те години за Анастасио Сомоса. Това е куче син, но наш куче син. Оттам идва тази приказка. Следващия да. Това са ненормалници, това е цялото ВМРО, които честват отвличането на Елън Стоун. Това са някакъв празник, някаква веселба. Тия хаоса за психиатъра. Това е, те са за затвора пъл, за пъл са за прокурор, които възхваляват международния тероризъм. Това е, събират се и колко хубаво направи яйнето, че отвлече две жени. Това е ненормална работа. Това е за психиатъра, за психология и така нататък. После би разкара идва. Там не може без суджуци. Да. Ето го, яйнето прегърнал един дец на младотурцата, развява там мазни знаменца. И той е по-скоро той е достоен син на Османската империя, Яне Сандански, и трябва да влезе в тяхната история. Защото той кара двама депутати в Османския меджлис. Той няма депутати в българското народно събрание. Той има депутати в турския, в Османския меджлис. Да. И той е много вярна опора и на гръцките власти, и на турските, османските власти. Постоянно ги бъркам турски и османски, но българи не смета, говори като турски, но още Турция няма. Нека да ги наречем турски, както и да е. Давайте. Да. През 1923 година ВМРО отново се проявява. Асана Стамбулиски има много минуси, но има и двама няколко големи плюсове, като създаването на военната повинност. Той изкара България от огромната криза и с 15 години горе-долу след него, 10 години след него. Франклин... Това, което виждаме като, извинявай, да. ще съм малко черен хумор, като регистрационна табела на автомобил, цифри и... Да. Заловени са... ВМРО участва дено в 9-юнския преврат през 1923 година и те за армията, това е голям позор за нашата войска, залавя Александър Стамбулиски и брат му Васил и ВМРО ги кара в тяхната къща, която те са измъчвани, рязани, намушкан, Стамбулиски е намушкан 97 пъти. Скалпиране, режат му ушите и го карат със собствена си кръв да напише на стената датата и часа на своята гибел. Това са психопати, които се гордеят с какво са направили. Такъв ред и трябва да има. Това ли е реда, който те искат да направят? Да режат уши, да скалпират хората и да бъдат намушкани 97 пъти. Кадри. Да. Ето тук има една глава отрязана от ВМРО-то, така се въвежда ред. Следващия кадър.
Янсен. Писал съм ти писмото, че има снимка. Описвай ги тези неща. Писах ти писмото, че има снимка, то ще съм влязна глава. Давай. Това е Ванче Михайлов, най-големият наркотрафикант и наркодилър на Балкански полуостров, който влезе в сътрудничество с германците, престоят Стона Луна, искаше да създава държавата Македония и не комунистите. Както каза това Джамбански, това чудо, че той вика, вие комунисти, вие БСП сте виновни за основаването на македонска нация, всички сте за избиване, за изстрел. Значи Джамбански призовава към геноцид. Към геноцид. Нищо му се появи, Витоше някакъв партизански отряд на БСП и жандармериста Джамбански да ги гони. Ето този е искал да прави независима Македония много преди Сталин и сърбите да искат да направят независима Македония. Той бяга в Италия, в Рим. Бюста на бандита. Тук ли е, в България ли? Тук е, тук има колко искаш, има улици, има училища, те се гордеят с него. Интересно, че в Италия, в Рим бяга и шефа на обществената безопасност Павлов. В един същи град бяга дамата, много интересно. Той единствено е виж полице, който бяга, всички останали с шматки и остават тук и загиват. Ето това е бандита Джерноземски, най-големия убиец. Това е Карлос на 30-те години. Първо убива Димо Хаджидимов, после убива Нунто Малевски, след което убива и сръбския крал, като няма никакво значение за България, но има голямо значение за Германия. И той също е голям герой за македонстващите, за ВМРО, има с него песни се пеят. И какво носи убийството на крал Александър? Ми повече терор срещу българите. Нищо хубаво не се излича от това убийство. Следващия. Да. Ето го нашия, вече наши дни. Това е Саджук войвода, Тумбак войвода. И той е бил малко доносник на държавна сигурност, агент Иван, като баща си, потомствен доносник, потомствен. И той е внедрен от държавна сигурност в ВМРО, да може да командват, както Иван Костов внедри Корнелия Нинова в БСП, кой знае как. Той е внедрен от държавна сигурност в ВМРО, за да може тази организация да се контролира. Да имат много фондове, имат много пари. И в чужбина също. Да. Това беше истина. Да, не е фотошоп. Това са двама другари. Да. Още тук, Качанов е под 150 кила, но вече се чувства как дига килограмите. А Меди Доганов, Филихмед Доган е много хлабичък философ, но и той ще заякне. Какво може да правят двама души до един от друг на снимката? Явно те са приятели. Крак Качанов и Качанов е къфе, той постоянно плюе ДПС. Ми, това е димна завеса. Тая снимка показва, че си другарчета. От време ОНО. От време ОНО. Беше на дружба. Да. Тук новата униформа на военния министър. Това е уникум, дънки и някакво сако, което вече се пръска по шея. Последното копче вече скърца и може да изскочи и додаде някой войник по главата. Е, така се приема строй и това е някаква карикатура. Това е позор за нашата войска. Но него му е готино. Да. Няма просто така голяма униформа. Тръси и самогаш, тръси и само. Няма. Икам, дай по дънки. Да, какво дойде? Това е как тук... Развитието, еволюцията. Има прогрес, ние се развиваме. Сега, според очевидци, които са били на тази снимка, които са били на това събитие в дясно, от стомаха му излизат някакви стонове и се предполага, че той е глътна чиян шапчица и баба й. Както гледам от тази снимка, нищо чудно да е така. Момчето се развива предимно в килограми, това чета по два кантара и те двама дете скърцат. Кадри. Да. Тук той продава дини за някакви обществени дейности. Зад него дяволът на име Ангел му подава една бутилка ракия, вика пениси. А как Чано казва? А бе, Ангел, да е възможно да е празна вече обаче. То може кой да е свършил. Той гледам какъв колко щастлив. Може да е празна. И как Чанов му казва, абе Ангелчо, какво те почерпа? И ще да опиташ моя суджук. И той каза, ми с удоволствие ще го опитам. Давайте. Тук той е много важна фигура и нашата история скрива, че е присъствал на Теханската конференция през 40-та година, където взимат важни решения и идва направо пазар, няма време. Чърчил му се смее, Франклин Делано Рузвелт не може да поправи очите си, а Сталин се прави, че не го забелязва. Тук трябва наистина историята да се отвори и да се отворят архивите, да се види ролята на Крак Качанов в Теханската конференция. Без него не може. Дължен съм да кажа, че аз съм имал възможността да бъда в Ялта. Да. Действително много заредено, много красиво място, заредено с историческа памет. С историческа памет. Там седят восъчните фигури на тримата големи. И да,
по особен начин се чувстваш, когато си на такова място. Липсва фигурата на нашия. Той да бил е в Ялта. Няма толкова восък. Да. Ще събираме босът си, ако трябва дарение ще правим, но без него не може. Изключвайки карикатурите, колажите, да. Как да заключим този анализ за истинската история на ВМРО? Какво седи за думата? Ние знам как да... Как беше? Това са крачмарски викове след втората, трета ракия. За тях ред означава да се коле, да се беси, да се краде. И наркотици. Те ние нямат никакъв принос към нашата история. Нищо не се спомогна из нашата свобода, из нашето развитие. При тях е само кръв, хероин и убийства. Няма нищо, което ние да вземем да посочим като нещо хубаво, като добър пример. Няма. Да. Това е техния ред. Да се коле, да се беси. И са го доказвали. 100 години го доказват. 100 години. Но виж какво нещо е кръговрата на живота. В един случай ти се превръщаш в официално подписан терорист през призмата на държавата Съединени Американски щати. Няма и век по-късно правиш бизнес с нея. Всеки гледа интереса си. За американците в момента това е интерес. Има много... Аз не знам, добра идея ли е според тебе да напишем едно отворено писмо, в което не като донос, не като нещо друго, а чисто и просто като исторически факти да изборим пред Белия дом. Разбира с кой се. Правят бизнесите? Разбира се. Нека се започне от посолството на щатите в България и да се каже, че тяхна гражданка, жена, духовно лице е била отвлечена при 100 години и тези, които са отвлеки, са горди наследници на тази същата организация. Защото няма данно за такива престъпления. Да видим как ще го. Те не могат да го претупат. Трябва да поемат да имат отношение по въпроса. А отношението само еднозначно. Ян Сен, Ван Дер Щрудел, благодаря ти, приятелю. Благодаря ти, живи, здрава, бъди.